И здравейте хора, днес ще игра Brawl Stars в заведение. Така, аз преди малко играх, но видях, че не съм рекордствал. Така, ще играя на Duo Showdown. Да знаете от мен, че качвам всеки ден. Ако искате още такива видеа, където играя примерно на плаж или някъде другаде, абонирайте се за канала и дайте го лайк на видеото. Така, почваме така. Миналата ми игра, когато ме рекордва, спечелих, но вие не видяхте. Защото нещо ми стана с рекордът. Не! Аз ще му убият, нали? Брат! Не убих никой. Маля обаче, Али е много добър. Обаче Али е най-добрия. Така. Маля, видихме. Така. Пърленка. О, шоудаун. Бра. О, някой не може да ходи на вода. О, и фетва. Така, пак видят. И фетва. Това ще убия. Не мога да убия, Мини картофките. Така. То се казва мистер Тър. Господин Тър. Що има е това? Господин. Аре, тая Ивка ще умре, бе, брат. Тя има хайпер. Чарч обаче. Yes. Аре, тази кога ще умре, бе. Мале, рекордвам вече от 2 минути. Айде! Ама аз играм без купи. Так. Така, почва ще става. От толкова съм стал. Мале, това му е басиранка. Не. И човек, ако да сте гледалите, вчера се повиди как купили целия батъл пас в България, може да го видяте след това. Не, брат, да се гърме на впами. Не. Път рекордваме, да, рекордваме. Така. Мисля, че беше добре, бе. Не, то се при аз да умра. Стига за още един дайнамайт. Да, може да умре със сигурно. Убиха се едновременно. Ти пази, ще се смея. Ще я прати в квест.
Така буквално. Бих двама. Никой и Амбър. Yes. Обоя Ари. Чист. Така. Поритнак. Съжалявайте. Не! Добре сме. Сега работа. Не направих такова. Или колко много их се получих. Не клейте за Джин. Хайде. Колко остат? 9600. Така. Ще проверям още малко. Сега към шоудаун. Ой, тук съм нужен обаче. Малко ще ви покажа след тази игра и героите ми. Доста герои. Аз обичам бейсбол. What the fuck? Ако искате да знаете как се казвам, аз съм дам. Даже мога да видите по името ми. Маре, учите ме втора. Маре, това убих на това, защото много искам. Маре, не искам телешко мало. Чакам се картофите. Бра! И картофите му. Хора буквално си поръчах картофи. Знаете ли колко много сирене и картофи има? Са вкусно пичове. Не, това е на ланшот буквално. Не, аз съм деца, съм деца. Да, бе, брат. Епик. Нищо. Сега ще покажа моите герои. Имам 61 герои. Имам Шели, Нита, Колд, Бул, Брок, Елпримо, Барли, Поко, Роса, Джеси. Може да ги видите просто така. Имам Медка, който ми е 3. Единствено ми максът герой е Колс. Имам Бери, Шейд, Мипъл, Анджело и само 4 легендари бролера и това са героите, които ги нямам. Нямам Каве. Това е Каве. И съм 17 000 копии. Мисля, че станах още онзи ден. И това ми е клубът.
България. 30 човека сме. И да. Мисля това да е от днешното видео, а от мен чао! И лек ден!